Какво две има, брат? Ходилника! Нали, аз някакво... Non-penetration! Fire! Non-penetration. Има много руснаци. Има много руснаци. Има Да. много руснаци. Да, има много. Бам! Уху! Сега ще ме убие. Майка ти! Къв едно! Мана. И хора, не играем с руски танкове, просто инсталирахме руски. Бате ти гледай наляво. Наляво. Да, моля се. Аз ще гледам. Аз не сам ще гледам. Добре. Има ли ти 34-ка? Президента го рискува. Аз го рискувам, аз рискувам. Отляво. Сигма! Китайското лайно. Мале, извиняй. Чиха лонгън. Давай. Т-34, че. Убей го. Fire! Ооо, това как го Дясно пена. също. Ако искаш, може тук това да кемпим. попилка не се чу от тебе. Не, аз не шер скримвам. Мале, как вика. Аз не шер скримвам. Може би от шушалките някак в... Братка, Да, стане. Давай. Червенка на брич, чайк, червенка на брич. Фанк. Рикошет. Там някак му направих само... Рикошетват ма... Добре! Командър Гънър. Хубаво. Рикошетва... Рикошетва ма къва две! О! Let's get for the biscuit! Long range на херноспа! Ха-ха-ха-ха, вале! Аз съм направо като някакъв ютубър, брат. Обръщай танка! Не ми пука, че съм нов, аз съм като ютубър. Какво искаш ли? Искам да го убия, добре. Там има Т-34. Фланкват ви от тази страна, двама. Получай, че има самолет. Да, фланкват ви. Къде е там? Мале, това е много гаден самолет. Не, он е от първи тир. Фланкват ви. Пуснах му бомба на единия, обаче не го уби. Има стреля самолет. КВ-1 дато. Weaponary, select machine gun. Хит. Как го убих! Добре, че селектнах машингана, защото иначе ме върна. Време е да правим бомбо. Опа! Има антиер. Колко интерес. Идам за антиера, брат. What the hell? Идвам за антиера, защото има ZSU 37. Още един нови пенто. Няма танк някъде тук в смок. Минус един антиер. Извинявай, ако ти взех. Не знам дали искаш да го убиеш. Мисля, че да. Искаш да го убиеш, нали? Има ли още живи? Има още 4. Има. Да ги убия ли или? Моля ги уби. Аз си Извинявай, той го убих. Той го оверпрешърнах. Окей. На 7 км от точките само. С хит го оверпрешърнах, пича. Аха, къде го цели? Чай да не си ги разваля. Хит на P8. Ала, трябва да го убия. Къде? Ето го горе. Той е доста нависоко, бе. Критикал! Мале, свършиха ми патроните. Има и друг самолет! Или това е ракета.
Капут. Кацни до мене, моля. Ти си Аз съм мъртъв. на Майнц. Пускам последната бомба. Не, сори. За тебе съм, сори, бе. То сма наиба, брат. Ей, тук ще стои и ще го чакам. Къде отиде? Мога да се спална пак. Значи викам, ей, тук ще стои и ще го чакам и питам веднага, къде отиде. Чай сега да си пазя амуниция. Мале той къде? Той май идва точно към мене. Не знам, брат, ние май ще загубим. Аз го критикал хитнах. Аз им виждам летището, защо е толкова близо, брат? Това не е честно. И на мене ми е толкова близо. Вие къде го стреляте? Май ми пусна. Ясно. Май ми пусна бомба. Мисля, че съм мъртъв. Добре, пусна на някаква Панзер 4. Аре, пича не... Такъв голям бомбардировач пак не мога да го го... направихме абсолютно нищо. Такъв голям бомбардировач пак не мога да го оцеля. Да ти кажа, че аз пробвам да убия P8-то. Разби се. Ще пробвам да го лонгрейнджа. Не, крилото ми! Пах ти, педераса, брат. Ще релоудна. Сега мога да се спална с два шерма. Ами, само да ти кажа, идва P8. Не знам това дали трябва да е добра новина или лоша за тебе. Не, брат! Какъв? Брат, то мируема! Брат, то... P8 ще да го убия, ако то е тъп! Чай. Пак мога да спусна. Трябваше да кликна на клик confirmation. Аре бе, респонвай се. Мъртъв съм. Стреляй го, молец. Yes, severe damage! Моля. Май му взех тейл контрола, let's go! Свалих P8. Мисля, че? Какво? Не. Добре, убих го, умря. Мисля, че ти знам много добре, бро. Ти трябваше да видиш тази експлозия. Тарата му полетя над сградата. ZIS-30. Добър ден, скибиди. Аз само бих ZIS-30. Аз това го убих без да го стрелям. Той беше взел фул патрон. Аз това не го стрелнах, това просто го... машингърнах. Технически стрелнах на 50к. Дъвка с косъм. Дъвка с М22, диска с М22. Мале, много съм сигма. Старта на матча и ние вече ги ръшкаме. Да, брат. Защо сме толкова много? Rape everyone you leave. Оп! Излез. Everyone and leave. Rape everyone and leave. Rape everyone and leave. Мале, пича мислеше, че има армор. Не знам, стреляй аз. Famous last words. Това е британското. It's British, ей! Archie is my... Archie my pants. Абе, откъде даже? Скибиди? Ха, много смешно. Да. Микакилча, брат, ти ядеш мюта най-много, тъй че... Не ми говори. Това било танка. Що? Ти направо пееш камакази. Камакази! Ясно, и без това е СУ 152. Камакази. Оф, what the hell? Как не едеш на хато, what the hell? Братан, ямокви.
Брато, аз ще правя каквото си искам, бе, брато, мале, мале, ха-ха-ха-ха, скибиди, а така, то ми е плана, Изявлението, това момчета. ми е всеки ден плана. Те Какво е беше това така, е? Такъв чурчо. прекалил. О, верно и нямам Night Vision. Има Някакъв чурчо, Чърчил на аз го убих. спауна ни. Аз го убих. Аз леко Така му ли? пуснах една бомба. Ох, скибиди. И там има някакво нещо. Някакво нещо. Това ти помага Как си, да Ради? разбереш какво е. Мане! Как си, Ради? Добре, Какво това пък? някакво нещо не беше хубаво. Как си? Добре, Как си? майка ти е бах. Как си? Как си? Как си? Ще я задеш ми да, брат. Как си? Чува се, брат, какво да правя със самолет, като няма... Мале! Аре, той експлодира. Отивам Абе. към хангара. Към хангар? Ясна. Давай! Не. Ова ще крашне на бас. Викам, ще полутне на последната секунда и ще загубя баса и ще трябва да ти платя 10 милиарда милиона. Антиер вдясно. Това ми го спокойствам. Танк сакър има. Това танка? Вътре, панзер четвърка. Кромно. Уй, кромрела, манго, рикошетна. Запомните. Обеха го. Има и друг вътре. Ама не знам точно къде. Изкемпи го, спре. Чакай. Само да проверя дали е от другата страна. Чакай. Да проверя дали идва. Неп, няма го. Има още един, има втори. Къде? Навънка. Убиха го. Ще ти дойде отзад. Ето се. Ясно, брат. 5 кила, 6 с самолета. Пак е забавно.